Здравейте, приятели! Днес снимам клип в спалнята ми, в спалнята, която не знам защо го правя, но както и да е. Днес ще ви покажа, както знаете от заглавието, няколко начина, за да не ходим на училище. Да изложите майка си, баща си, баба си, дядо си, всички познати, да не ходите на училище, както и госпожата. Да започваме. Давай, миличка! Колко е часът? Не ми се става. Не ми се става. Изобщо понеделник ли е? Не, мила, сряда е. Сряда ли? Не ме интересува. Няма да хода на училище. Да, ще ходиш. Мамо, днес едно дете ми звънна и ми каза, че няма да ходим на училище, защото има грипна ваканция. Тъй, че няма да ходим. Чао. Добре, миличка, чао. Второ. Хайде, миличка, ставай. Какво? Какво? Не мога. Спи ми се. Но сега е понеделник. Госпожата каза, че днес няма да ходим на училище. Защо? Не знам, не помня. Ставай вече, колко часа стана? Не ми се става. Госпожата, в колко каза да отидем? Днес каза да отидем само... Каза да отидем утре, защото днес имало някакво празник на германците. Добре, миличка. Трето. Докато спите, усещате, че ви звъни алармата. Ето така. Къде? Какво? То е събота. Не е събота, миличка. Ставай. Събота е, мамо, бъркаш се. Не е събота, миличка. Ставай. Днес, когато днес станах рано, много рано и отидох в училище, ми каза, че днес ще сме в почивка. Тъй, че излезна и каза, свободни сте. И аз, нали съм умна, и се върнах. Легнах да спа. Защо ме будиш? Това е единствения ми почивен ден, освен събота и неделя. Че и тогава не ме оставяш да спа. Добре, оставям те, аз съм сбъркала. Добре, като излизаш, изгаси лампата. Четвърто. Значи, когато някой път звъни ламата ви и вие си лежите и се лежавате, когато някой идва да ви буди. Ако се будите сами, е още по-добре за вас. Аз се буда сама, но повечето се будят не сами. Тъй, че по-добре се будете сами. Давай! Майко ми идва.
Ставай! Ставай, миличка! Мамо! Ставай! О, все едно съм в кондиза. Какво? Мама, казаха ми, че днес няма да ходя. За какво? Не ме интересува, вече не помня. Защото оня Петър... Не беше Петър. Велка нещо е било станало с косата и паднала от оградата. Не. Да, Велка паднала от оградата и сега няма да ходим заради грипна ваканция. Това е. Добре, аз съм се объркала. Моля те, изключи лампата, като излизаш. Така, сега ще ви кажа един трик. Когато искате да сте болни, когато искате да се правите на болни, просто е, много просто. Трябва да, когато сте с термометър, изчакайте малко, както казах, когато сте с термометър и майка ви мери температурата. Значи, когато винаги те правят така или ви целуват по челото, за да видят нали сте топли. Сега ще ви кажа един трик. Как да ви стане челото по-топло. Взимате топла вода и марля. В смисъл, може парцалче, може нещо друго. Марлята е много тънка, може някаква кърпа. Мокрите я с топла вода и си я слагате на челото,